Здравейте, уважаеми приятели на Кроссовър! Вие сте с поредния епизод на подкаста на Сезон Национална баскетболна лига, в който ви срещаме с играчи, ръководители и въобще интересни лица от българския баскетбол, от нашето парасто и не само. Естествено, преди да ви представя кой е следващия гост, някой, който когато пожелахте в коментарите на предните подкасти, той може и да не ги е видял, но аз следя и забелязвам тези неща. А ще ви кажа, ще ви призова да се абонирате за каналите на Националната баскетбол и в социалните мрежи, в Facebook, Facebook, TikTok, YouTube, разбира се, и в. Айде, нещо изпуснах, Instagram. Естествено, за да следвате, да покажете ангажираности, където каквото имате, като похвали, критики, забележки, естествено, може да коментирате. А този епизод ви призвам да ударите един палец нагоре, евентуално, ако нещо не ви хареса и надолу, естествено, да коментирате отново с предложения за гости с интересни теми и камбанката там също да бъде натисната, без да се бавя повече да говоря несвързани неща. Ви представям Йордан Минчев, един от най- вече, ти си вече утвърден даже, да кажа, един от най-добрите български състезатели в последните 7-8-9 години. Данчо, здравей! Благодаря ти, че при поканата буквално часове след като се прибра от Испания. Да, здраве, Любо. А, как си първо? Изглеждаш свеж, въпреки че си нощи късно, май, сравнително късно казахте. как си, как си чувстваш? Как да, беше добре съм, в благодаря. Благодаря, мача мина нормално, очаквано. Да. Потрудихме се, изгубихме накрая. Благодаря за поканата. За мен е чест да съм Надявам се да ти е приятно и да си да стане приятен разговор. И имаме много теми, така да, че ти има, има какво да разкажеш със сигурност. Обикновено с гостите започваме да първо с по-актуални неща. И на актуалното с теб е свързано буквално. Ние правим записа на днес, 9 петък към 12 днес. Преди един час излезе състава на националния отбор на България. Росен Барчовски определи 14 стезатели за мачовете с Швеция и Германия, които предстоят след няма и две седмици вече останаха и ти си сред неговите избраници. няма как да не засегна темата. Първо, как се чувстваш, че отново ще бъдеш на цял борг? Предполагам, чести привилегия за всеки един от вас да носи екипа. И на фона на това, че все е пак миналата година не е бе в състава, имахте ли някакъв разговор с Барчовски, изгладени ли са, изчистени ли са ви отношенията? Аз няма да питам какво е било, защото ти даде ми се едно по-странно интервю тогава за БГ Баскет. Да, а, затова а за те питам сега как сте с Росен, на всичко изгладено ли, готов ли си за това, което пръсти? Абсолютно да, аз с господин Барчовски не съм имал проблеми. Нито преди лагера, когато беше лятото, нито след това. Имахме малко различия, с федерацията. Случиха се ни неща, които аз обясних в интервюто тогава, в статията, която пуснах. Не искам да се връщам обратно там. Който иска, може да я прочете. Тя се още на сайта. А, всичко е нормално. С голямо желание отивам да, да играя тези два мача. И, и винаги е било така и винаги ще бъде така и занапред. До когато мога. Швеция и Германия. Знаем, шведите на първ поглед някой си каже, Швеция не ги свързват с баскетбол, но имат едно 5-6 момче, даже ти с Билбао мислиш, че има двама шведи, които сега да, играхте. Има някои момчета в испанското първенство, които играят достатъчно тестат за тяхното качество. А какво очакваш от тези матча? какво знаеш за, да, за конкретно този съперник, след това ще питам и за Германия. Какъв ти е сблъсък с тези панцари? Андерсон, Андерсон мисля, че да. беше другия да, в Билбао. Ами погледнато на хартия, имат играчи, които играят на по-високо ниво от нас. Повече играчи, които играят на високо ниво. Повечето от тях играят и в чужбина, което е плюс. Но ние винаги сме показвали, че дори с а, не най-доброто, което разполагаме за момента, играеме винаги добре, правим добри мачове, защото все пак е отборна игра и се допълваме. А, виждаме какво прави Коди да. с нощи. Да. Си заяви, си заяви си доста така категорично формата, в която се намира. Надявам се той да успее да се присъедини към отбора и да, да изиграем два добри матча. Пожелавам ви го, разбира се. Не само, всъщност всички ви го пожелаваме, защото вярваме, че, че имате възможностите да се противопоставите. Дори бих казал и на Германия, защото България винаги срещу силните отбори, поне аз не си спомням някаква сериозна айде, излагация май малко прекалено, да кажем, много-много лошо да сме играли срещу, говоря, големите отбори, помним побоята срещу Франция преди няколко години. Единствено, може би с Русия имаше един матч, бото играят ни биха 3 40 да, точки, но той май мисля, че имам. беше без но винаги България играе на ниво. А срещу така, елита на Европа в случай на света, защото ти да световния шампион настоящ, буквално при няколко месеца. Да, не са големите звезди ги няма, няма как да в са, състава са преди това, че играят основа в NBA, но все пак, узнайки, че ще играеш срещу Германия, настоящ световен шампион, много погледи ще са перни към този матч по една или по друга причина. Какво е чувството от това да излезе срещу този съперник? Чувството те първо ще го усета. Не си Радостен, съм. Радостен съм, че ще имаме тази възможност да, да играем срещу тях много от играчите, които са в състава, може би не са познати на по-голямата аудитория, но това са играчи, които са в отбори, които играят Евролига. Не са малка част и не е малко важна част от ротацията на, на, повечето отбори. Така че сигурно си идват играчи, които са доста добре запознати с спорта, с а, принципите, с това как да играеш правилен баскетбол. И нещо, което е най-важно, запознати с ролята, която имат и носят на, на отбора си. Хубаво да кажем, треньора на Германия, първо той бе искан от Свел последно преди няколко месеца. Германците не го пуснах, горна Хърбърт и въобще там изграда една система, която работи в подкрепа на твоите думи а от дълги години и реално Германия и в предните квалификации без големите си звезди, но постига страхотни резултати по една загуба максимум да са имали. Така че, както ти казваш, всеки си знае ролята, има си система, която е изградена и да, индивидуалната класа е различна, но влизайки, това са научени състезатели, които показват ниво без значение на а, какъв е състава, кой липсва и кой отсъства, кой липсва и кой, е, кой присъства. Така че, наистина, Германия, световен шампион, уважаеми зрители, ако се колебаете да вие бъдете Ботеград на 25 от 17 ще съм изчия мача в Арена Ботеград приветствам ви да отидете, защото си а, заслужава и чувам нещо, че се подготви, че се подготви интересни неща от федерацията, но, но да видим, те първо ще бъдат обявени. А, а, така и че сме на тема на двора, още няколко думи за него. Ти не участвам на европейското за... Нали, така, да, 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 не бяхте. Чакай, че <laughs> <laughs> да, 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 не объркам, не беше като за съжаление. Това как го прият огромен удар със сигурност и беше част от състава се пак, който се, се, се класира. В някои от мачовете. и със сигурност, ако беше здрав, ще и се в 12-те поне предполагам, ще така. Как, как преживя това, това. Ами, как да ви кажа, беше неприятно. Много неприятно дори. Аз тогава бях леко изгубен такъв търсих. Какво точно се случва, нали с, с моята контузия. Бях фокусиран изцяло върху това. Не се чувствах добре в този период. Със сигурност националният отбор не ми беше на първо място тогава. Но справих се по, по някакъв начин, по мой си начин, с подкрепа. Заминах тогава за Унгария, не бях готов, за съжаление. След което се върнах и направих тази интервенция, която трябваше да направя много по-рано през лятото. Жалко, за мен най-вече и за моите приятели, които наистина искаха да, да присъствам там, да бъда и да, и да, ме наблюдават. И ми е сега. <същи> Дай, да, 100% и за следващото европейско да сме. Да, да сме А, това е ясно за 100%, естествено. А и финал на тема Национален отбора ще те питам за момчето, чието име виждаме зад тебе, Александър Везенков. Ти успя, мисля, че поне няколко мач имаш него в Национален отбор. Не? Да, така, да, не, не, не сте се разминавали. Когато отида в NBA, когато вече стана ясно, усети ли ти гордост от това, че един човек, с когото ти играеш, българин друг е там? Успяваш ли да гледаш някакви матчове негови? Какво ти е за това, което той прави? И тази значимост, която носи като присъствие на българин в NBA, което е мечта на всяко едно да дете, занимаващо се с баскетбол, няма какво да се лъжим. Да, абсолютно, че усетих гордост. Много приятели, съотборници, чужестранни ми писаха след като той беше избран, а след като той подписа с а, Сакраменто и нали, така се, се вдигна шум и новините излезнаха, че той продължава с тях. Поздравиха ме, мен, само защото съм българин и, и не съм ми станал доста мило. М с него прекарахме, мисля, че сме изкарали около 3-4 мача с националния отбор, сме играли заедно. Полезно ли? Доста по-лесно се играе покрай такъв играч, а, няма какво да, да се залъгваме. Доста по-лесно, надявам се и, и на него да му е лесно покрай нас. Опитваме се максимално да, да го следваме, да се доближим до неговите възможности, неговия капацитет. Не успявам да гледам мачове. аз като цяло не съм страхотен фен на, на NBA, даже никак. Но, но следа всичко, което се пише за него. Чета. И му стискам палци силно се надявам да, да успее да, да си намери правилното място в, в NBA. Със сигурност ще му трябва време, защото почти всеки европеец, който отиде в Америка, има нужда от време за да, за да им вземе а, страха, да им вземе уважението, най-вече да му се доверят, защото Америка си е все пак такава държава, която. Си подкрепя техните създатели, състезатели, където трябва да бъде навсякъде, според мен. По този начин много е трудно в един европеец да, да си извоя име и. Особено вече от. Партен. Да, трябва доста стъпки да, да направи и да, да просто да мине време, докато стигне там, където трябва да бъде. А, и той може. Аз. Мисля, че се оси с мене със сигурност. Неговата е роля може да е. Но нали, не е голям за в NBA, но играч, който да, да, дава добър принос на, на своя отбор. Да, съгласен съм. А, сега, колеба, чудах се откъде да минем, дали да, да започнем първо по-далеч или първо по-прясно, но а, поне ще започна с една тема, която мисля, че на зрителите ще е много интересна, в темата в Енервахче. Ти отиваш на 18 години, нали 18 беше? Но На да. 18 не е, даже мисля, че не е навърши Да, ли, там как? навърших 18. Да. А, не е тайна тогава, поредният труден период в Левски. Трансферна сума е взета за тебе от Фенербахче, поне това бяха думите на Костин Попазов, с което е, отборът тогава е спасен преди да дойде, разбира се, последствие е, спонсорството на Укоел. За сега, за съжаление, няма такава възможност нали, някой да бъде продаден, но това е съвсем отделна тема. отиваш под 18 годишна Фенеров, че сблъсква се с Желко Тук накрая, не знам, сигурно си фащал, накрая имаме едни въпроси с пет личности, с които биха излезли на вечеря и така нататък. И почти всеки гост ми казва, един от петима, с които би излязъл, е Желко Брадович. Ти си имал доста сериозен контакт с Желко Брадович. Първо за него ще ти питам какво е да работиш с поне за мен най-великият тренер в Европа и един от най-великите света последните 20, даже 30 години. Ами, Особено на нямащи 18 години, което предполагам с блъсъка е много, да, да започнем от там, че първо бях супер стресиран. Това беше нещо, което не съм очаквал толкова рано да вида. Желко Брадович е треньор, който ти стои много на главата. Той е човека, който реално движи самия клуб. Естествено ти в ръководството имаш президент, имаш генерален менеджер и така нататък, но той е човека, в който всички се образяват с него и той дава насока на всеки един отбор, в който е бил, как да процедира, как да се развива и какво да се случва в този отбор. Той е тренер, който никога не забравя минималните детайли в баскетбола. Обръща азко много внимание на тях по всяко време, всяка тренировка по много пъти. Какво научи от... Какво ти донесе този престой в Фенербах, защото аз избожа ми е път си говорех. Да, той отива в Валенсия, гордо Малко по-малко тебе, но пак на същата възраст. А, но почти не играе. Даже мисля, по 2 три мача на сезон. и реално той напуска, за да отида да играе някъде в Гърция, конкретно в неговия пример. Първо, какво ти донесе този престой в Фенербах, че тренировките с такива звезди, аз ще питам конкретно за един след малко. Mm -hmm. а, и фактът, че реално ти мислиш, че имаш два мача в Евролигата, да. и в нещо първо, да ти кажа, не знам, не, съм. не си играл, нали? реално това нещо как ти влияше и успяваха ли тренировките да с такива звезди, пак казвам тогава, шампиони, станах шампион Евро да, в Евролигата да, също, да, нали? А, uh, uh, рано това да си до такива звезди, какво ти донесе, чисто както богати баскетбол, но и не само баскетбол, също и личност, защото предполагам там не говорим само за баскетбол. Да, точно както казвам, богати е супер много от към баскетбол, от към житейски живот. Научих много познания uh, специално за баскетбола, неща, които не бях срещал по-рано. Uh, не защото няма такива треньори-специалисти в България, а защото просто бях много малък и не бях стигнал до там, за да ми се обясняват подобни неща. Видях как една машина процедира, как един отбор от 16 човека тренират, борят се по всяко време, заедно са. М може би няма да ми повярвате, но наистина. Това беше отбора, в който не съм видял караници по време на сезон, в съблекалната. След матч, независимо при какви обстоятелства приключва матча, играчите, които бяха тогава там, бяха много добри на първо време като личности, като хора. Аз забелязвам, че това е нещо, което обрадва винаги търси в неговите играчи да са добри извън, извън, игрището. И според мен това е най-важното качество на всеки един баскетболист. Всеки един добър баскетболист, който играе на високо ниво, това е най-важното нещо, което трябва да притежава, най-важният компонент. Какво? Това е най-хубавото нещо, което си спомняш от uh, там, от този престой, като нещо, което ти се е случило, да кажем. Може би да би от Февролигата, не знам. Това ли ще ти остане така, първо четене? Ами, Бъкар, че да, кажем, да, да кажем да, Евролига дебют, да, звучи доста привлекателно. Имаше много моменти, в които съм се чувствал в небето. Добри тренировки, дори добро време изкарано с отборниците след, след матч, след тренировка. Много неща са. Тогава всичко ме радваше. Дори индивидуалните тренировки бяха. Uh, феноменални. Всичко, което се, ми се случваше тогава, реално ми харесваше. Аз ще ти питам, сега ти ще кажеш с кой си бил най-близък, но си спомням, беше в България на една на Вия Спорт да не добър спортисти. Сега не си спомня кое място беше косиран в класацията, но си беше поснал снимка с Георги Гушков и отдолу беше коментирал Джиджи да Томе. Не знам дали с него си бил най-близък, но аз това ми е останал спомен, този коментар на Томе. С него говориш ли си за Гушков, защото мисля, че той, Гушков го познава, да той от съвсем малък. Първо, говорехте ли си за България, знаеш, знаеш ли той е нещо по освен за Гушков? И ти с кого стана реално най-близък? Има ли някого с когото поддържаш контакти? В днешен? Да, да започна с Джиджи. С Ще те изненадам, той е има бивша приятелка, която е българка. Това някъде. Това някъде, да. Някакъв, да, <laughs> да. И знаеше доста такива интересни думи на, на български. А, думи, okay. Беше по-научил от сорта на ще ти щупа главата и така нататък. Вероятно, които са били използвани по негов адрес от да. бившата му приятелка. За Гушков сме си говорили с него. Имаше представа за България. Немалко хора познаваше, които са, са българи. И сме намирали обща тема на, на това. Да. Той беше много добро момче. И все още е момче. Да, е. Мъж, който е супер смирен. Обича да ти ядски много книги. А, няма да забравя. Той постоянно искаше да се обучава в, в, в някакъв... А, искаше да се обучава по независимо каквото му се предложи. Той беше жаден такъв за знания. Също така беше почнал курсове по турски. Да, учиш езика. И ми направи много добро впечатление, много смирен. Обичаше да чете много преди матч. След като си направи рутината и загрее, се прибираш ще, с облеканата четеш, и четеше. Да. Впечатляващо, наистина. А с кого си останали с някой така по-близък от а, играчите, с когото поддържаш контакт или не спяхте чак такива? Връзки да изградите? По... Да, имам приятели, които все още поддържам контакт с тях. Аз имах един период, в който бях изчезнал от социалните мрежи. Сменях няколко профила и тогава малко се поизгубихме, понеже и номерата им да, след Турция се, се сменят и се поудалечихме, но все още продължавам да поддържам контакт с а, Джеймс Анали най-вече. А, той ти е близко. Който да да. Вярно, за Джеймс, нали, да, като го каза, сетих. А... С Костас бях близък също. Имах една година прекарана. Една нова година посрещахме заедно. Аз той и неговата приятелка. Понеже аз бях едва от три месеца там в отбора. Покрай коледа, понеже там не празнува от коледа. Всички си правиха планове за нова година. Мен никой не ме включваше. И аз бях приел факта просто, че ще се прибера в, в къщи и ще си посрещна като да. една нормална като вечер. 18 годишно момче. Да, което въобще не ми тежеше между другото по това време, защото на друг ден така или иначе ще я да бъда на тренировка. И той като разбра, че няма къде да отива и че съм сам, каза няма как да се случи, това идваш с мене. Браво. И аз му казах, добре, защо? Нали, се с приятелката си. Той каза, не, ти идваш с мене. И да, така се случи. Посрещахме и две и... 2017-та, да. да. Коста сука значи за Коста сука говорим, да. така, да. който, слушай, значи, той има българска седа. Първо тебе, после, първо с тебе, после Звезенков си <съкъл> го да, да. играха заедно. А, според теб, рано ли отида в Фенервах, за да се сбускаш с това? Какво ти попрети рано да се наложиш Казвам, огромен отбор, шампион в Евролигата, тогава става същия. Нали? Първия сезон, 2017, става шампиони, ако не се да. нали? така. 2016-2017. Да, да. Това, което ти е първия сезон, смяташ ли, че този сблъсък реално ти дойде прекалено рано или напротив ти помогна за, за това, което си сега? И да, и, и не. Двете? И да, и не. Не бях готов физически, тактически, общо взето, въобще не бях готов за за този отбор и за този тренировъчен процес и тази среда, в която попаднах. Помогна ми адски много а, просто да бъда посред тези играчи, да виждам те как тренират, какво правят всеки ден, как се подготвят преди матч, какво правят след матч. Естествено, Желко Брадович и целия му щаб от треньори. Смятам, че не бях в най-подходящото време в този отбор, защото отбора беше прекалено силен. Шампион. Отбора беше най-силният, който някога е бил не само в Енербахче, в, в Турция, според мен. А, такива играчи като Боби Диксън, Коста Лукас, Богдан Богданович, Перо Антич, Калинич, Джиджи Джи Датоме, Джеймс Нанали. Мели ми беше. Мели беше ли тогава? Е той? той беше след това. А -а, okay. а -а, кой изпускам? Екпе Юдо. Да. За мен най добрия американски център, който е играл в Евролигата. Весели с най-високо, весели така. С най-високо IQ за мен. И да ти кажа, а, при те а... играчи е нормално. Да, по едно време през сезона се включи и Бенет. Беннет. А, да. Ако си спомняш. Да, да, помня. И феновете на Кливън го помнят. Да. Не е с добро обаче. Не е с добро, Избори, наистина, изумителна плеяда от звезди. В общо взето няма слаба, слаба, слаба звено в слаб играч, играч, който да не е постигал нещо много mm -hmm. в Европа, всред тези които из избори. Да, и това беше момента, в който. Няма как един млад играч да, да му се даде кредит. А Желко Балович не обича да дава кредит на, на моите играчи, ако не си го заслужат. И така смятам, че просто периода, в който бях там, не беше най-подходящия. И след това аз направих няколко грешки, когато исках да, да ме пуснат да под найем за... за, повече груба време. Mm -hmm. Ако се върна назад времето, може би ще чай да останеш. стоя с тях, със сигурност да, само да, оттежав... да тренирам и да си чакам момента. Във вършат са консервизм, нали така? Вършът... Да, отивам там да довършам. На следващия сезон май... Да, и следващия сезон там кое, кое се получи, кое не ти се получи, някои думи. Все пак, днес, като изключа май Филип Виденов, мисля, че друг българия не е играл в сърско споренство. Нека сега... Аз поне нямам спомня тук последно време, така че той беше в Търна звезда, разбира се. Ти все пак във вършат, с който тогава не беше... Нали, не знам сега дали имат отбор. Но... Има, да, да, продължават. Но нали, си, все пак си в Сърбия, нали, в Сърбите зимат американци, ако ще взимат някой чужденец, много говоря в мега, нали, взимат там не ясна каква е структурата, но да дойде да им един българин в Сърбия си, му звучи малко странно, поне за нас. Там как, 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 те приеха, какво се, как ти се видя въобще положението? Ами, сърбите като нация са малко сурови. Те си националисти, да. не обичат чужденците, независимо какви са. Дори и да са съседи от сорта на Македония, България, Румъния и така нататък. Кандиционният тренер, който беше тогава в Фенербахче, той е бил кондиционен тренер там, когато е бил в Хемофарм. Да. Тогава те са били доста солиден клуб. Той беше, даже с... мисля, че по-на време беше по добри от Лезда и партизан преди 20-ти на години. Да, имаме. да, около 2009-2010. Да. И реално. Така станаха нещата, те ме изпратиха там, намериха го за най подходящото място. Аз тогава нямах никаква намеса в... в това решение и в отбора, в който ще отида. Ага. Отидох там. Момчетата те бяха доста млад отбор. Приехаме добре, абсолютно добре, по-добре, отколкото очаквах. Справяха се добре през сезона, понеже там, не знам дали всички са запознати. Имаш редовен сезон в Сърбия, в който Звезда Партизан, Мега и ФМП и не участват. А те се включват след това, след, половина, след първата половина mm -hmm. на, на сезона за Суперлигата, тогава когато са реално плейофите. Yeah, yeah. Да, и ние се свършихме, станахме първи в редовния сезон. И след това ни сляха с останалите отбори, останалите четири, които дойдоха от Адриатическа лига явно така им беше договорката с фенерите. В редовния сезон не получавах толкова минути. Там играеха доста повече сърбите. Но след като вече се дойдохме на този етап, в който се сляхме с останалите четири отбора, получавах драстично повече минути. И реално, също по-добрите отбори, ми беше доста по-важно да играя повече. Така, така е ли, да, да, така да. ги бяха нагласили нещата. И после МЗТ за кратко и се завръщаш в Лески вече обединен с Луко Академик. Нали, не бъркам, нали така, така, да, да. Неща. Имах един период след МЗТ, в който се върнах за два месеца да довърша в Правец. Да О, Правец, да, да, моя грешка. Да, правец, да. Наистина, Тогава, когато беше първата година на, на младия отбор с Жоро Давидов, mm -hmm. и Петко Маринов, довърших с тях сезона. След това имахме Европейско, до 20 години в София. Говорили се за него? На което не се представихме да, без Да, <съща> <съща> именно за това говорили <съща> ли се за него. А, не, много скоро се подсещахме с Марто Сотиров а, за това Европейско, понеже той беше част от САВА. Но определено не е това, което бяхме планирали и което да. всички очакваха да, от нас. Така, така беше, така е факт. Но... Как се казва, това може само да ви научи, надявам се. А и с... твоята кариера, окей, ти казваш, върши се в академик, в праве, след това... Да, играеш фрешки вече, не бъркам. Да, след това правил, съм в се спонял. А Как виждаш този твой период реално след... И ти стича долу развънервах, че той мисля, че 2 плюс 2 плюс 2 беше нещо такова... Добър. Първоначално беше 2 плюс 2 плюс 2. След това, след втория сезон, след МЗТ, uh -huh. решиха да го променим, да го направим 3 плюс 2. Окей, okay. Тоест ти идваш под найем в Левски, така ли да разбираме Не, грешка. за Левски. След МЗТ и след правец се върнах в Турция. О, за... Та, боже, за Истанбул И да, Аз го забравих това нещо, да, аз го забравих да, това да, период. Да, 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 да. Върнах се там, в, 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 в този бор и, и изкарах целия сезон там. И това реално ми беше третата година под шапката на Фенербахче. И след това се разделихме. Разбрах. И всъщност този отбор играе в първа лига, не? в. Да, да, вишата. Да, супер лигата И имаше ли други възможности? Ако ти се говори, разбира се, това имаше ли други възможности някъде другаде? Или да реши, че тогава на 20 години си рано, мисля, 20. 21. Да. Е. По-добре е да се върнеш в Лески, в България конкретно, да играеш и нали, оттам нататък да тръгнеш отново, да търсиш късмет в Европа. Или... Е би, това, това е част от доста... тези решения, които, които споменах преди малко. Деликатна тема доста, но знаете, че по време на лятото нещата не зависят изцяло от, от играча. Да. Тогава има голяма намеса и, и менеджера. Не искам да, да обвинявам някого, но просто така се случиха нещата, че имах само една оферта и тя беше от Левски. Uh -huh. Странно. Странно. Имах само една оферта от Левски, нищо повече и реално аз нямах друг да. ход. А, не съжалявам. Не, що да съжалявам? Няма какво да съжалявам. Аз а, се върнах тук. Беше ми така поучително. Добър шамар, който да ме върне обратно в реалността. Отбора беше добре, нямаше проблеми. Това е за мен е нещо много важно. Играчите и ръководството да са компетентни, да са добре отнасящи да. се. И, и, така станаха нещата. Тогава, между другото, с Левски бяхме доста добре сформиран отбор. Ако си спомняш. Да, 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 да спомням си абсолютно. Дай Боже отново да има такива отбори. Да. Така добре сформирани. Да, естествено това задължеше на, господин Златев и неговата фирма Укол. Не, неговата, да, фирмата, за която... Да, управляваше тук за България, да. Точно така. Но това беше общо. Накратко единствената опция ми беше Левски след това лято. А, разбрахте. Имаш в Унгария... Ти спомена за контузията, ще те питам. Ти рано отиваш в Унгария, малко след това, разбира се, говорим. Не напълно възстановен, така ли, да те разбирам, в Унгария. Преди да се върнеш в Римски, имам предвид. Да, това е втория път, в който отива. Да, да, да го имаш и първи. Защо? Така ми се губят. А, защо Унгария? Ти подписваш, мисля, че си един румънски агент. А, чрез него ли стана... Поне следвам го във Фейсбук от много години. Той беше журналист. А преди Сабин, нали така? Да, точно така. А, и там а, знам, че той стане агент в последствие. Та в Унгария и това, което дали от тебе го чух, дали от някой друг, че там има горе-долу равно поставено в надворите като бюджет и първия. То България, с, нали така, и сега излиза, първия може да падне от 8 и така нататък, но там поне бюджета са със сигурност по-високи. Какъв беше този престой твой в Унгария, как го оценяш първия, говоря? А, и там какво ти се получи, какво не. Там ли игра с Зайнос или... Там той в същия сезон подписва, също в Унгария, само че за друг отбор. А, да, окей, okay, да. Да. А, бях приятно изненадан от Унгарската лига Ще, тогава. Извинявай, кажи какво повече от унгарците от нас, защото рано на национално ниво те имат и е Адам ханга, националния отбор говоря. И... Нали, той даже не знам доколко е продукт на Унгария, но да кажем имат си Адам Ханга. А, но реално в клубния баскетболен отбор, който участва в Шампионска лига, основно заради финансирането предполагам. Това ли е основната разлика, която ти виждаш между унгарския и българския баскетбол? Кубен, кубен, разбира се. Да, основната разлика е и нещо, което ги прави по-добри и с повече възможности е това, че имат закони за спорта. Доколкото разбрах там, всяка голяма фирма, не знам по кое точно се определя, голяма, малка, средна фирма, но всяка голяма фирма е задължена да дава 1% от годишния си бюджет на спорт. Спортен клуб, спортен отбор, както си преценат. Един собственик може харесва, баскебол, футбол, да харесва баскетбол, футбол, волейбол, да, да, да. водна топка и така нататък. И затова те имат една сигурност, Отделно ние имахме куп други мини спонсори, които даваха... По-локални предполагам такива по Да, локални. Около самия град имаше доста, в града имаше доста фирми, които също подпомагаха. Имаше добра фен база, както имат и... Както реално повечето отбори в Унгария имат. И ми се струва, че доста по-добре се управляват нещата там от към маркетинг, но, и нещо, което е доста, доста важно и доста значимо и прави разликата е, че чужденците, които се, се докарват в, в унгарското първенство, са опитни, не са новобранци. Uh -huh. Имат американците, имат доста, поне, поне 4-5-6 години в Европа изиграни зад гърба си. Има доста сърби. Които също играят там и, и това е нещо, което, което подобрява лигата. Реално, унгарците не са нищо по-добро по, по от, от нашите момчета. Нашите, да, нашите и... Даже да, по доста по-слаби, доста по-слаби бих казал. Не са работливи, <laughs> в, никакъв случай, в никакъв случай не са работливи, но, но просто имат условия което е много важно и наистина ти каза за спонсори, това е една много злободневна тема тук, предвид това, което се случва с така наречените betting компании. И това, че рано няма други фирми, които да... не говоря само за баскетбол, говоря за всяка спорта, те не рекламират, просто защото няма ето това, което Данчо Мича каза в Унгария, държавна политика yeah. и се надявам тази тема да стане все по-актуална, защото иначе следващия дан Чумичев, който да играе в Енербахче или Везенков, няма да, да излезе или нали, да, не, да не изрежем всички спортове един по един. вторият ти престой в Унгария, ти го казвам, вързан с тази контузия, отиваш, може би не до край готов и се връщаш в Риоски. Сега, как си дървословно, физически, дори ако ще и си психически, защото контузите неминуемо казват, а влияние като, като, психология. И... Доста повече даш. Да, най да, най-вероятно. И готов ли си вече си на достатъчно сериозна не, но 20, колко, 26 години ставаш в да. октомври, ми ще ти беше рожден. готов ли си, завършки сезона за Балкан, ще питам разбира се, готов ли си отново за по-сериозна важна стъпка в твоята, твоята кариера и как се виждаш в следващите месеци в Балкан и каква ти е амбицията за лятото нататък? Откъде да започна? И да, с много теми ти зададох. Хайде, започни за как се възстанови психически, физически, как се чувстваш сега, след тази травма. Ами, в момента се чувствам добре. Намерих подходящите хора, с които да работя. Смятам. И работата, която трябва да свърша всеки ден, независимо дали почивам или не, я правя. И това ми помага доста да държа тялото си както трябва, тонизирано. Смятам, че това беше ключа в, в специално за мен, в моята игра и в това, което се опитвам да постигна и да вкарам тялото си в, в ред, защото а, преди, реално, всяка контузия те връща от нулата. Доста назад. Ако трябва да се почива и малко повече, тогава става дощо по-трудно да се върнеш. Изисква се много време. Не бях постоянен. Не бях научен как да процедирам след контузия. Мислех си, че 5-6 месеца работа след контузията ще ми свърши работа и няма да ми е нужно повече да, да правя допълнителни неща, но не е така. Допълнително трябва да се работи всеки ден. И се радвам, целогодишно, че целогодишно точно така. И се радвам, че успях да стигна до, до този извод малко по-късно, отколкото трябваше, но ние в България винаги работиме с закъснение. Да, съжаление. Професионалните спортисти винаги по-късно научават неща, които другите спортисти на, на високо ниво са открили 2-3-4 години по-рано. Още си 25 годиш, имаш, имаш Мегдан да направиш, да, надявам се, пожелавам ти наистина много, много дълга, дълга кариера. И айде, аз много теми ти зададох, какво те питах после. За Балкан, айде за Балкан малко. Да. Или, нали за Балкан, да. Малко за Балкан да си поговорим. Как се стигна до приемат за Сибил, естествено. Ти започваш сезон в Сибил с Павлин. А, там, сега съм чувал разни неща, няма, не знам дали да ги казваме публично, но все пак ти кажи какво, а с треньора ли не се доразбрахте нещо не ти хареса самото място? или как се стигна до това да, да си тръгнеш рано от Сибил и, да, и защо избра Балкан? Знам, че имаше оферти май от други отбори, поне тук в България, така чух. Да. Ами и в Сибил ние първо. Е, че много приятно градче. Да, доста да. приятно. Доста приятно градче. оприличавам го на Пловдив, тук в България. Да, може. Доста историческо. С хубави местенца за където може да прекараш свободното си време. Аз реално бях първия подпис на... Mm -hmm. на този отбор през лятото, доколкото ми беше казано, отбора трябваше да се гради, гради около, около мен. Да. Бях супер щастлив от този факт. Условията, които ми предложиха, също много ми харесаха. Реално те ми звъняха, те, бе, те бяха първият бор, който ми звънна след като свърших сезона с Ривски. Аз им отказах. След две седмици отново се обадиха. Отново мислих, отново им отказах. И очаквах да видя какво още може нали, да, ми, mm -hmm. да ми предоставя агента, защото имаше адски много време до края на лятото. И звънаха трети път почти си бях... е ясен знак, че много ти искат. Да. Аз почти тогава се бях договорил с а, един отбор от Полша. Почти сигурно беше, че ще отида там. Чух се с, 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 генералния менеджер, с треньора. даже вече си бях така вкарал в главата, че ще заминавам за Полша. И в същия ден вечерта късно си бил звънаха трети път. И, нали, като имаш предвид, че след всяко бажане, се подобряват и да, подобряват условията. Да, да, ясно, че е по-добре. Да. Чух се с агента ми и му казах, добре, по правим Мислиш, че нали, в... в Румъния ще ми бъде добре. Аз имах едно такова спокойствие, понеже той е там и знам, че каквото да. да се случи, е местен, много е твърде ясност с нещата, които се случват и просто усещах едно спокойствие. И така си се съгласих. Заминах там средата на август. Видяхме се точно за един ден с старши треньора. И той трябваше да замине с националния на Литва, понеже е в а, ага. ръководството там в помощник Помощ. А той е литовец, така ли? Литовец, а, да. О, okay. да. И отсъстваше около 20 дни. 20, дори дали не бяха и 25 дни. Ние цялата подготовка я проведохме с двамата помощници. Играхме доста добър баскетбол. И аз и Павлин бяхме доволни от случващото се. М -м той се върна. Започна да вкара неговите невиждания и неговите принципи в играта. В началото не ми се струваше нищо нередно. Ние продължихме да играем добре. И дойде в момента, в който просто опита да променя моята игра. Ти не играш на 3 или на 4 там? На 4. Той ми беше взел изцяло за 4. Ага. Нямаше ага. дори друга четворка. Ага. Окей. Okay. Да, изцяло. Аз бе, абсолютно сам, сам че бях на тази позиция. М -м Просто му хрумна или почна да ме вижда по някакъв друг начин. Искаше да промени много неща от това, което. Мога да правя и това, което съм правил до сега и предишни сезони, и през този, който бях там. Опитах се да го правя. Естествено, съгласявах се с изискванията. Но така стехо нещата, че седмица, две, три, четири седмици вече а, се случваше това. Не играех добре. И от двете страни просто решихме да, да се разделим. Имаш ли, Аз знам за Балкан, май знам и за интерес от ЦСКА. Дали има оферта за България, предвид а, а, сега, след си бил. А, дали има оферта, нямам идея, но имаше ли вариант да, някъде друго да освен България или ти самият искаш да се върнеш в България, да, да си върнеш пак увереност, самочувствие и както се казва на лятото с нови сили, евентуално. Mm -hmm. ами идеята ми беше да, да продължа някъде извън България. Имаше не е лоши обаждания. Нали, страни като Австрия, Исландия и така нататък не ги споменавам. Да, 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 <laughs> няма нужда. А, имаше интерес от отбор в Польша, който чака до последно. М Рилски нямаше как да се, да се върне отново там, понеже бяха доста комплектовани. И единствената опция в главата ми беше или Левски, или Балкан, ако трябва да бъда в България. Чаках до последния отбор от Польша, те имаха някакъв проблем там с американеца, който е mm -hmm. криво, чух се с треньора, спомена, че иска да ме ползва за три, което ми допадна, но както искаше да си тръгва там американеца, който беше, изведнъж реши да не си ходи. Избрех. И да, им беше казал, че ако иска нали, да си да го махнат, трябва да. Правяна сума. Да, да, да му на стойка и така нататък. Те нямаха интерес за това. Имаха важни мачове два, които им предстояха и ми бяха казали, че до тези мачове нали, няма да правят никакви mm -hmm. mm -hmm. промени по, по състава. В същото време водих разговори с Балкан те много държаха да, да подпишем по-скоро, защото мачовете от Европа продължаваха. И реших да, да не чакам твърде много, понеже вече бяха минали две седмици, откакто бях разтрогнал с Сибил. И така се съгласих. Чух много добри отзиви за Балкан от Павлин. Аз съм бил много пъти там с националния отбор и знам какви условия предоставят. И, и все още мисля, че предоставят и е много така. добри условия. И го и... вече и реално е така. Да, да, точно така. И дори продължават да, да, да правят още по-добри неща. Как е в Балкан? Голебливо е представането на отбора. Разбира се, има си много причини за това. И контузии, и смени на играчи, и какво ли още не. Нов треньор, разбира се. А, как е в Балкан? Как виждаш място на отбора в. В края на шампионата. Сега те правим още много мачове, два до края на този етап и след това две шестици, т.е. още 12 кръга преди плеофите. И нищо не е ясно. по на позиция Балкан не е един път вече става шампион, което предполагаме и основната цел, тук, заедно с купата, естествено, на отбора. Имате ли сили си, според теб, гледайки останалите, това да го направите? Как виждаш състава, отбора, играчите, ръководството и вашето място сред лидерите в, в лигата? Мисля, че целта, която в момента Балкан си е поставила, е трето място. Да, да се преборим за трето място. Сезон. Да, в редовния сезон, естествено. Да, да, да място да. няма как да бъде цел на Балкан. М Неприятно се стекоха нещата, защото аз ако бях дошъл в отбора, вече имаше едно създадено напрежение, треньора усещаше, че няма право на грешка. И това още повече вкараше напрежение на тренировки и на матчове. След като го смениха, дойде новият треньор, веднага освободи двама играчи. Ние все още бяхме без висок. Не е приятно, когато се случват такива промени по време на сезона. Особено когато са на куп, треньори и играчи. Но изкарахме този тежък период. Наистина беше тежък. Не беше. Малко се загуби удоволствието от баскетбола в... в така стеклите съобстоятелства. Но заиграваме доста по-добре вече. А, имаме добро попълнение, което. Да. Нали? да. Който идва от, от ВТБ и има доста добър опит и. И като цяло, доста добри виждания на тиграта. Аз лично го харесвам. Липса ни още едно парченце. Но смятам, че скоро и, ще намерят то ще се намеря. този висок, който да. ни е толкова нужен. А, накрая ще питам за още нещо, за бъдещето по-скоро. най малко да те върна назад. Аз първият път, аз мисля, че скоро си го контактирахме с теб, когато те видях на едно републиканско в София. Ти играеше за Буба. Uh, имат право нали, на финали да се взима един, един човек от, едно обче от друг отбор. Това беше на 12 годишни. Най-престен ми спомня финала с Лески. Лески 989 Сериозен набор и ти играеш за Буба 989, защото за два отбора си вървяха постоянно един срещу друг. И нали ти направи някакво впечатление там, но на 12. Те много деца правят впечатление на 12 години. И кажи как започна в Сливен да играеш баскетбол. В Сливен аз знам Сабин Маринов като малък, аз с тях съм чувал естествено. След това Стефа Михайло заради фамозната тройка, не само, но най-вече заради фамозната тройка срещу Черномаре с екипа на Лески. И най следва това Иван, Христо Жиро, нали, целият набор там 9-2, където и твоята сестра покрай нея се запали, тя ли ти е така тя ли те избута, за да влезеш в, в баскетбол? И кога усети, че може да играш на сериозно ниво? Ами да започна с това. Да, аз много пъти съм го казвал и преди, че сестра ми е човека, който ме вкара в залата. Аз преди това бях сменил доста спортове. Всички видове, които се играеха на улицата, ги бях спортувал. Отделно пробвах плуване, тенис, тенис на маса, на корт. А... Лека атлетика. Там най-много се задържах. За това ли, те прекъсвам. Най-нещо, което ми направи впечатление, е, че ти просто имаш природни дадености, чисто натурално, физически, атлетически по-скоро. Или това е природно ли ти или от леката атлетика също ти е помогнал да го развиеш? Голям принос ми даде лека атлетика със сигурност, защото нито майка ми, нито баща ми са феноменални атлети или занимавали се с спорт и двамата. Но до едно време, знаете, едно време е било 16-17 да, и след това всичко приключва. Маща ми казарма, майка ми. За деца? Ами да, реално на 19 да. забременява, така че няма време за, няма. за професионален спорт. И започваш баскетбол в някакъв момент? Да, просто едно състезание при леката атлетика ми се дигнаха нервите, замерих. Тренира с шпайковете и си тръгнах и повече не се върнах там. <рък> Интересна случка да. <рък> да, баща ми беше тъжен, защото той много държеше да да, да успее пара. в леката атлетика, лек лек понеже той е бил дискохвърляч. Аха. Да, и е участвал на добри състезания, балканяди и така нататък. Бе, да ти кажа, имаш данни за леко атлет определено. Така... Да, аз до ден днешен а, не искам да се хваля да да, да прозвучи така, но като отида на стадиона и просто така чисто физически да поддържам и да направя някаква тренировка. Треньорите всеки път се, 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 доближават и подразпитват. Нормално. За мен гласът ме, всеки един от тях казва, че за 400 метра ще, ще съм, подходящ доста. Еми, спусна. Изпуст... Нещо, баскетболът ти е добре. И... Да, но пък ето е. Баскетбол, мисля, че правили е по успешно да. да. да и... на 14 играше на републиканско в Полив, вкарваш по много точки, сега сте си спомням по колко, но знам, че бях по-много. съсливен. Ливен. Да, да. И след това идваш в София в Как а, вече за постоянно, нали? не за прелен финали. Как беше този преход от нали, малки провинциален град, не искам да убия Сливен, но разликата с София все пак е много, много сериозна. Идваш сам, нали? Да, да, Как беше този така, преход, кой най-много ти помогна Иван Гогов, предпоема някакъв немалък принос, но ти ще кажеш да, доколко и той или други, разбира се, за това ти да, да влезеш в колата, да се адаптираш и само две години по-късно вече да играеш роли в мъжкия отбор на Да, Иван Голов е човекът не с малък, с огромен принос за, за моето израстване като човек на първо място. Всичко стана след републиканското в Сливен, а, със Пол, Сливен Повдив, да. което спомена. М, лятото след това републиканско. Иван Голов е идвал до Сливен два пъти. Без нашите да ме осведомят за това нещо. И се разговаря да, с тях. Да, той се разговаря с тях, естествено. А, а. Няма какво да говори с мен на да, да. 13 години. А, след което нашите ми казаха, искаш ли да играеш в София, в Левски. И аз им казах, що Левски? Не моли в Буба? Понеже аз вече бях запознат с момчетата, от две години ги познах. Бяхме станали приятели, постоянно поддържахме връзка по, по скайп, видео разговори, пишехме си и си ми бяха станали доста близки. Но просто Буба тогава нямаха условията да предложат Както um, Левски. Момче um София. Um София, да. Жилище, храна, училище. Трите най-важни неща. Левски веднага се организираха и аз се съгласих. Въобще не му мислих много. Нашите ме оставиха изцяло сам да реша на къде да поема. Съгласих се. Помня пристигането ми в София с баща ми. Когато отидохме да се настаним в пансиона, изглеждаше много зле. Бях много разочарован. Той беше с мен за около две седмици, да ми помогне да направим тази транзиция по-леко, да се подредят всички битовизми и така нататък. Аз не исках първоначално да тренирам с Левски. Исках да ходя да тренирам с Васиолевски с Буба. И направих няколко тренировки с тях, преди да се, да се включа в Левски. Там момчетата в Левски ме посрещаха доста сурово. Още го помна, Е, малко ли си ги бил? Да, понеже си бяхме конкуренти. И ти знаеш, на такава възраст, да, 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 доста да, тако злобно и като заклети врагове, се, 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 се виждахме. Но в течението на, на времето се станах с тях приятели и до ден днешен с повечето от тях поддържам контакт с близки. А реално в този момент осъзнали, че ти имаш качествата да играеш баскетбол на високо ниво, да си да живееш от това нещо? Или малко по-късно се случи това вече, когато те взеха, мисля, че в мъжкия състав пак финансовите проблеми, мъни ли беше? Мъни ли ти е първият който те взима в мъжкия състав на резки? Или... Да, ако а, не се лъжи, той, да. А, кога се значи, че рано можеш да играеш баскетбол на по по-сериозно ниво? Нема ни. Тони Дечев. А, окей. Тони Дечев. Тони Бе... Тони в Адриатическата лига, всъщност. Извинявам се, да. Да. В Адриатическата лига този сезон, в който Лески, след който Лески става mm -hmm. шампион, става там работата с банката и няма чужденци, само българи и то до... доста сериозни играчи, нали? И ти идваш в. Да, Тони Дечев, извинявам се, моя, моя грешка. Ти си на 16, всъщност 2014. Да. Не навършени, мисля, че бях да. тогава тогава ли осъзна, че може да играеш баскетбол на по-високо ниво или още от преди? Или вече да кажем? А, про... Ами, на около 14 години участвах в един кам в Колиндрос. Okay. Не знам дали се сещаш, може да ти е. Чув, Чувствам, да, да. Да си пропуснал, да. Там отидохме с, с Мъни, Марто Коцев от Варна и Владян Аврамов, Буб. който беше Буба, да. Той вече не играе. Uh, представих се доста добре и тогава вече живнах, дойде ми самочувствието и почнах нали, да мечта и да, да, да гледам напред uh, в бъдещето и се виждах нали, като професионален спортист. Окей, okay, значи това включване в става на Лески, как ти се отрази? На no, мъжкия говоря конкретно и тогава в Адритицката лига, онзи труден, тежък uh, сезон, но все пак играете, играхте с много-много сериозни, сериозни отбори, Първия мач с Църна Звезда, сега признавам си, не помня дали ти беше беврат. Не, а, но тогава не. Поне за домакинските мачове си бил победата срещу Никола Йокич. Предполагам си бил за. В, в, да, а, да, състава. Как ти се М -м. видя тогава това, което а, представлява а, баскетбол на по-високо ниво в Адриатическата лига, нали, говорим конкретно, и това допълнително амбициралите за по-сериозна работа да стигнеш до там, до такова ниво? Да, видяваме се как ми се видя. Видяваме се страшна битка, видяваме се много трудно. Имах чувство, че ме бият постоянно, когато съм на игрището. Те, И... те си грубички, в, Йогус, в <laughs> малко по-агресивно. <laughs> да, доста. И се чудих, нали сега в баскетбол играем, какво става, защото така ме удрят, бият лакти. Но... Калява ли това? Калява. И колкото по-рано го видиш, толкова по-добре, за да можеш да, да го осъзнаеш. Не само да го видиш, да го осъзнаеш и да почнеш да го правиш и ти. На един, Айде, да кажем 14 годишния Йордан Минчев, 15 годишния от сега, мисли ли си какъв съвет би му дал? И в тази връзка какъв съвет би дал на младите момчета, които са около тази възраст, когато преход да, да кажем добри на тази възраст и много често се губят на 16 11 години и реално не решават да поръжат баскетбол. Какъв свет би им дал, какво да правят, как да се трудят, за да стигнат на, на едно добро ниво да играят баскетбол и, както казах преди малко, реално да си изкарат преханата с това, защото ти играеш и станеш и добър стезател. Мисля, че не говоря само България, генерално можеш да си докараш доста, доста сериозен доход и за теб, и за семейство и така нататък. Какъв съвет би дал? Първо доста на 14 годишния добър. Дан Чумиче, после на 14 годишния лицето Хикс от Еди кой си отбор? Доста добър въпрос. Не съм мислил на това, но може би а, щях да му кажа да работи доста над физическата си форма, да отделя почти същото време, което отделя в баскетболните тренировки и в фитнеса. И и да работи доста над, над фундаменталните качества. Да деблира топката по-добре, да, да стреля, стреля по -добре. повече. И не от място. В никакъв случай да. да не стреля от място. Да стреля повече от дрибъл, движения, ситуации, които ги имаш по време на комбинация. Това са нещата, които на, на... веднага ми в главата и са доста важни за един млад играч не му трябва нещо феминално да прави, според мене. Ще дам пример ние с отбора на Левски, с Иван Голов. Бяхме толкова доминиращи, само защото тичахме повече от другите, не се уморявахме толкова, дриблирахме добре топката, ние я губихме, топката не излизаше фалта, не правихме много грешки и пазихме преса по цяло игрище. Това бяха нещата, които даваха резултати и правеше разликата между нас и останалите отбори. И в някаква добавка към теб, може би, спомням си, 2007 година бях на Final Four в Фатина. Радко Йоксич тогава беше в CSK. Приятел Ремесина, Торе Месина, се за школата и нали, говорим и коментирам и той ми каза, той месина от нас не иска кой знае какво, защото той няма как 17 годишен да окачи го според и да е готов на, такти... на тактическо ниво, каквото са нали, големите звезди, но иска основните неща, да може да стреля нормално, да може да тупка топката и да може нали, поне един пикеро да изиграе, нали, говоря примерно за гард или как да го направи. Така че потвърдение на твоите думи, казани от Радко Йокси, през когото са минали хиляди а, може би, не знам, 10 000, може да има 10 хиляди играчи, вързнено и mm -hmm. ръце. А, наистина основните неща, които трябва да може да правим един млад баскетболист, са тези вече. Тактиката е ясно, че тя идва вече на по-, по високо ниво, защото там е нали, с Ти Сам каза за да Фенербах, че е по-рано каква е била ситуацията. Но има смисъл, към младите някаква пъл, има смисъл да е занимават с баскетбол и да, да търсят своя професионален път в това. Нали? Дори с тези проблеми, които има в момента в българския спорт, но все пак това ли е твоето мнение все още и това ли би ги насърчил да правят да говоря за тези, които се колебаят, да кажем, дали, дали да, да, хванат по този път по-сериозно. Да, на първо място може би да да видят себе си, какви играчи те искат да бъдат, как представят тяхната игра да, как си представят тяхната игра да изглежда, да не се опитват да правят всичко, което един баскетболист може да прави, да, да изберат няколко неща, които се чувстват силни и да работят върху тях най-много. Това не означава, че а, по другите компоненти не трябва да се работи. Но един играч, Везенков е страхотен пример за това. Аз винаги съм го казвал. Той с две-три неща в неговата игра направи фурор в Европа. Стана MVP в Евролигата. И затова сега е на това място, само защото а, работи адски много над, над тези компоненти стрелба, борба в атака. Това няма как се тренира. Той е до, до желание да. и усет, но стрелба, движение без топката, което е много важно. И тук в Европа доста изоставаме, според мен. В доста наблягат на, на движението без топка и е очевидно. Но, но два. И физическа подготовка, физическа работа, много бързина, много тежести. Бих посъветвал аз. И това е. И да, ти го каза, много работа постоянно. Да, да. Забравих да кажа също, че качеството за мен е качеството на една тренировка е много по-важно от количеството. Може би аз, понеже вече съм по напреднал не съм толкова млад, както преди, но за мен е винаги качеството е било по-важно, отколкото количеството. Един въпрос, щях да забравя, но ти спомена преди малко за позициите. Къде се чувстваш ти по-добре? По 3 или 4 гледам, поне от как се върна в Рилски, а... Подобрил си своята страба, със сигурност вярвам, че ти го знаеш, има на къде още да подобряваш този компонент. Най-малкото от отривал, mm -hmm. както ти го примал, говори. Къде се виждаш? Къде се чувстваш по-добре и къде се виждаш тук нататък в твоята кариера на по-дълго по време да играеш на двете позиции? Много е относително, понеже зависи от какви играчи са заобиколен. В Риоски получих възможност да играя доста минути като тройка. А, според мен е до адаптиране в, uh -huh. в ситуацията и в отбора. Чувствах се много добре. Направих си най-симите в Сривски, когато играх като три. В момента играя като 4, В Румъния също ме взеха за, изцяло за четворка, нищо повече. А, според мен е до напасване и до играчите, които са покрай тебе. Що се касае до това какъв на каква позиция се виждам за напред и на по-високо ниво. Ще бъде трудно като четири, понеже има доста високи четворки е, едрички вече. Едрички са вече, да. Едрички са доста, но тройките вече в днешно време са между 2 и 2,5. И, 5. да. и може би там ще бъде и моето място. Да Аз подозирам, че намерите ли център в Ботеград, ти ще си минеш на 3, защото те пак и Митко е на четворка и не вярвам треньора да се лиши от това един от двама вида на Пейката в дълъг период от мача пък да за да играе други. Нали? Поне така е моето виждане. Сега времето ще покаже. Въпрос, защото Митко сега играе е доста време и на 5. Въпрос е какъв център кой ще бъде а, ако бъде намерен, разбира се, в а, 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 и вече сме към финала на нашия разговор, но къде се вижда тогава, Данчо Мича, след 5-6-7 години? Какво ще ти, бършвайки с назад, ще иска да, да, си каже, че направил добре или не толкова. Айде, не, за не е добре не коментирано. Къде си, след 5 години, какво искаш да си кажеш на това, което питах преди малко на 14 годишния Данчо Мича, да кажем, като станеш на 30, на 25 годишния Данчо Мича, какво искаш да кажеш? Какво Ще... се надяваш да кажеш? Надявам се да мога да му кажа да, да го поздравя за, за работата, която е свършил. Надявам се да съм на по-високо стъпало, отколкото съм в момента. На по-добро място, с семейство зад гърба си. И реално, само това ми, това ми липсва. Нищо повече не ми е нужно. Здраве. Надявам се през следващите пет години да нямам. Контузии за го, в да. дълъг период. И едно хубаво семейство. Фенки има ли в тази връзка? Как е положението или да е... Ами, <сък> Фенки винаги има, има да. При всеки във всеки спорт има ориентирани определени момичета и не само. Да, един професионален спортист винаги има внимание около него медии момичета, момчета, приятели. Да. Така че не избежва. Добре, няма, няма да задавам повече на тази тема. А, имаме, ти не знам дали си успял да гледаш някои от подкастите до края, но има така, ни, една серия от а, пет имена, които трябва да изредиш. Боже ме подсети. А, добре, защото малко... той май не беше много готов. ама и аз също не съм готов. А, добре, ай да кажем. Данчо Мичев, виза 6 човек от пейката, кои иска да са предимата петимата пред него, на които да бъде той резерва. Треньора няма да... Май за Тити, може би, не те питах някакви неща за Тити Пападо, той каква роля изигра е в кариерата ти, но да си остави, може би, за... ти ще кажеш две-три думи за него. Мога да говоря много за Тити Да, подозирам те много хора, могат да говорят много и за това. аз, Боже, времето ми притискаш, но айде, на две на три. Ако кажа на Тити на две на три, той ще говори два часа. Може да бъде повод за... Още следващата среща, да. И с няколко човека вече съм си, <съм>, съм си така запазил срещи, но добре. Каква роля си игра ти за твоята кариера? Не само <съм> заради отиването в Енероблъкче, но генерално. Да, ами Тити ми беше голяма опора а, и все още е, той смятам, че винаги а, ще ме а, поощрява и не само, когато <съм> няма, няма нужда от поощряване, обратното ще го направи. Имали сме много спорове. Разговори на висок тон, може би. Разговори на висок тон, така да го кажем. Да, така да го кажем. Но аз винаги ще го чувствам като човек, който много ми е помогнал. Никога не ми е мислил лошото. Усещам го близък. И смятам, че той ме усеща близък, готов съм да му помогна и му стискам палци да успеят да се преборят този сезон и да успеят да намерят финансиране, защото наистина ми е жално много, че така се случва с Слевски в момента. Да, то наистина първо, че се случва така с Слески, те сега виждаме какво става и други отбори и си имат твоите проблеми, наистина. А, този огромен проблем е крайно време да се реши в нашата мила родина, за да, както каза, да имаме следващия Дан Чуминчев, дори следващия Везенков и дори наполовина на вас да стигнат повече деца не е, не е никак малко. Mm -hmm. Сега петимата. Кажи сега една титулярна петица. И кой би би... Айде, теве ще питам и за треньор, защото все пак си работил с а, интересни имена. Кой ще е треньора и кои са петимата? Може да кажеш всякакви имена. NBA и Евролига, отказали се, не отказали се и така нататък. Добре, да започнем с треньора. Тогава бих взел по всяко време Желко Брадович. Така. Според мен не съм първият, който го казва. Не, не, другите не съм ги питал за треньора, но тебе те питах умишлено. Ага. Да, със сигурност Желко Брадович. На позиция, но бих поставил. Не Марио Андреев, предполагам. Не, Марио Андреев. Той може би ще е втория. Бекъп единицата. А, окей, може. Но, не, сега сериозно. Да. <laughs> Бих поставил Ражон Рондо. О, интересно. Добре. Играч, който е любим на сестра ми. А, покрай нея започнах да го следа. И неговата игра... Хванах го във времето, през 2008-2009-2010, когато най-силните му години. Беше най-силен, да. И това е гарда, който винаги е бил първия пик, пик, където и да... А. и да се намира, и когато и да приключи с баскетбол. На позиция 2, тук става малко трудно, на позиция 2, нищо не ми идва на ума за двойка. Може би поставя Коби Брайант като две. То не е възможно да са 100% като позиции, може и петима да. Има просто. Да. В това днешно време дори ти си играл на позиция пет и няколко минутки, така че... Да, случвало се. Може всеки сезон. Да. три. Много хора ще кажат не Леброн Джеймс, но Леброн Джеймс ще бъде. Той е човека, който пише история и Показва реално как нещата трябва да се случват на такива години и от медицинска гледна точка, възстановителна гледна точка, психическа гледна точка, това е играч, който не не бих пропуснал за първите пет. Номер 4 четири... бих поставил Перо антич. Та с него имаш история, но yeah. те ще ги оставя. Yeah. <laughs> Има трябва. истории също с него, да. Той е колоритен, а, уникален човек, уникален играч, показа на кой е способен yeah. през сезоните в България. А за, за след това не говорим. Да, да, няма какво да кажем. Да. И последния петицата, може би ще взема за Иннолс. Интересен избор. Добре. Интересен избор. Ще ви кажа защо. Понеже не само защото сме приятели и сме били заедно на различни места и дълго време. А, той е играч, който за нищо на света няма да, да се предаде. Той толкова обича да побеждава. Сигурно колкото обича майка си. И аз бях с него през периода, в който дойде в Левски, но тогава пандемията, нали, да. дойде и просто приключи всичко. Той беше тогава в уникална форма, малко хора успяха да го видят и да станат свидетели на какво е способен. След това дойдоха контузии и така нататък, но той е играч, който никога няма да се откаже и ще направи всичко възможно за победи. То си виждаше след тази контузия, все пак, която имаше изключително сериозна да продължава да игра, то се даже си виждаше как тичайки някакси на или тича куцайки или нещо подобно, аз не знам как да, може да го определя. А, но ти наистина се отказваше в нито един момент. А пет има пет известни личности, с които би излязала на вечеря. Всякаква сфера, жени, мъже, певици, музиканти, артисти, обикновен човек от от улицата, или приятел и приятелка и така нататък. Да, ами... Първият, с който бих искал да излезе на вечеря е Кристиан Роналдо. Интересно, добре. Да спортист, който а, е толкова вглъбен и съсредоточен върху а, професията си, професионализма, професионализма, който показва и според мен той е човек, който е болен за резултати, но аз искам да бъда покрай такъв човек и да, да, видя как минава едно негово ежедневие, как той спи, как се храни и какво прави въобще между тренировките. Втори човек, с който бих искал да се видя, може би е Еминем. Мисля, че никой друг не го е казал, добре. Артист, който съм израснал с него, Uh, колкото и странно да звучи в Сливен, в квартал Сини се слушаше много Eminem <laughs> и oh. се правиха графити. Uh, личност, която със сигурност има от какво да се научи и историята, която... Историята, които има да разкаже и какво е преживял като през годините, със сигурност нещо много значимо трети човек. Може би бих се едно ти Папазов на вечеря. Долго дълго време не сме се виждали. Но без телефон, предполагам. Да, ми не знам как би се случило това. Добре. Но дори с телефон пак, okay. пак би го приел. Сега последните двама. Ами. Трябва да каже някоя жена. Е, ти да, да не си помислят хората, че не искам да излизам с жени на вечеря. Това са известни ли ще се пак там. Разговорите са на друга, друго ниво, на друга тематика. Новък Джокович бих искал да видя. И да си поговорим. Той също е страхотен пример за много неща. Да, страхотен пример. Страхотна психика, най-вече. Аз не съм много запознат с са като спорт. Uh, сестра ми доста гледа и покрай нея поглеждам и аз, но колкото повече гледам и колкото повече запознавам с този спорт, uh, толкова повече се възхищавам на, на, всички спортисти, които го практикуват. Без да се обиша mm. Гришо, нали? Да, да, да. да, да. Uh, бих избрал много Джокович да седнем и да, да си поговорим. Имаш ли сили за още един или да те... Не ти идва сега. Трябва да помисля още малко, но защо не е Ражон Рондо? Да, окей. Okay. Добре. Защо не? То е много интересно, не знам дали знаеш, предполагам си чувал, е изучавал отборите срещу които играе и той не е изучавал играчите, какви качества имат и как те играят, кога стрелят, къде си намират позициите стрелба, а той е изучавал треньора. Изучавал е треньора как а се подготвя, как мисли и как според него той ще се подготви за, за отбора срещу тях. Тля... Не това признава се, това не го бях чул, наистина. Да. Значи, не съм чул да има идеи за треньор, но това поне говори за... Наскоро го слушах това в едно интервю, не си спомням дали не беше и за тези новите серии, които пуснаха по Netflix. Ага, окей. А... Сещам се за кое говориш, сега избягам името, но... И е на мен също. Да. Но да, но наскоро го чух и съм го запомнил. Има такива документални наистина истории за спортисти, конкретно дали в тази платформа или други, които наистина млади, а е, и не само млади, всички. Ние можем да, да научим много, за... дори чисто за живота, не говорим само за, за самия спорт. Данчо, благодаря ти. финално наистина един апел към феновете, дали на Валкан, дали на всички отбори в НБА за тези финални оставащи няколко месеца до края на сезона въпреки проблемите в част отборите, все пак аз лично всеки път ги призвам да пълнят залите, защото си има, има, какво да се види. И съвсем различно преживяването и на нас като коментатори, и най-вече на вас като играчи, вярвам, от това да играеш в зала, ако ще е да те усвирква, но вярвам, че е много по-приятно да играеш в такава зала, отколкото да си чуваш приказката, как се да си игра с отборник и треньора. Да. Та един апел към феновете. Ще започна с феновете на Балкан. Искам да ги подкана да заповядат да продължават да идват на нашите матчове. Аз съм свикнал, когато играя в Ботевград, от, от противниковия отбор да, да виждам много хора в залата, много фенове. Последните няколко месеца не ги виждам тези фенове в, в Ботевград. Не знам поради каква причина, но искам. Така с тях обстоятелствата, че съм там? от другата страна на, на полачинката и съм там. Искам да усетя тяхната подкрепа. Знам, че могат да дадат много на отбора, както са дали предните години. И наистина това много ще ме радва и ще ми бъде голям стимул, ако, ако започнат а, да идват както преди. Що се отнася до... Генерално, до всички фенове. Като за начало, елате на мача срещу Германия. Да. Отново да кажем, да. В Арена Ботевград, заповядайте. Съвсем друга е атмосферата, когато мач се гледа на живо. А Ботевград предлагат и пуканки, така че съм сигурен, че ще си изкарате добре и всеки може да си направи един празник, да попътува до Ботевград и да си прекара добре. Благодаря ти отново за разговора. Не влязохме в ограничението от Деян един час в кръга на сега, разбира се, но ти сам каза, може, имаме теми с тебе, с всичките а, така, малко по-опитни, които сте с, а, видяли не, не, едно и две неща, даже не си говорихме за дори за европейските за подръщи, където също вярвам, че имаш интересни истории, други интересни истории, но а, благодаря ти, че отдели от времето си. Буквално часове пак каза, няма и 24 часа след като. Даже не знам дали имаш 12 часа. Не, имаше 12. Да. След като се прибра от Испания и ти пожелава на първо място да си здрав, а на второ, разбира се, здрави битки и нека най-добрия победи тук до края на сезона. И след това се надявам да намериш своя така точен път, отбор, треньор, много важно в това да Продължиш възходящо своята, своята кариера тук нататък, защото, поне лично мое мнение, не че ти правят четки или нещо че друго, ти си едно, един от най-талантливите баскетболисти, които аз съм гледал, аз не, не съм гледал хора, които вече не играят, но тук последните години и вярвам, че а, те чакат добри времена, те първо още. Отново ти благодаря за даленото време. И аз ти благодаря за хубавите думи, благодаря ти, че ме покани. И, и пак. ако има как. С <сък> удоволствие бих дошъл отново. А, щях да забравя един подпис, моля ти се на топката. Аз докато а, Благодаря и на зрителите, разбира се, че, или на феновете, на приятелите на баскетбол и на кроссовър, че бяхте отново с нас. Надявам се, и този разговор да ви е бил интересен да сте чули от Данчо неща, които да помогнат, а, дали на моите състезатели, които тренират, дали на техните трениори или просто на феновете да го подкрепят повече или пък да го усиркат в чужите зали. Кой, кой както прецени и отново харесвайте, абонирайте се за каналите на Национална баскетбол в различните социални мрежи и коментирайте, за да чуем каква е вашата обратна връзка. От там е Люми, ще благодаря ви, че ни гледахте отново и ви ще бъдем скоро заедно пак с нови и любопитни интригуващи гости, които сме ви подготвили. Чао и до следващия път!